6 декември е Никулден и в същото време празник на град Бургас. Тъй като Свети Никола е покровител на рибарите, по традиция се яде шаран или някаква друга риба. Дали обаче бургазлии ще имат финансовата възможност да спазят тази традиция? Как мислите, ще имате ли възможност тази година да си позволите риба? Разбира се. Хиж да нямаме, пак ще вземеме за празника. Доста са скъпички. Да, сега. Да, скъпи са. Ще си вземете ли риба обаче? А, не, няма да се вземе. О, разбира се, това е традиция, особено на Бургас. И риба се вземе, и всичко може се вземе. Върви ли не може стари да зареждаме шарана, купува го. За празните взимат свинов, няма. Народа обитня и за традиция просто си купуват по един шарам. За Никулден търсите ли риба да купите? Да, търси и по-ефтината, защото не ви стигат парите. 1 килограм, мисля долната ще се пенсионери, толкова повече не. Явно, че българите все още гледат да спазват традициите и успяват да празнуват въпреки ниските си доходи. Повечето бургазлии ще имат на трапезата си риба, макар и малко количество. Дано поверието излезе вярно и люспите от рибата да донесат повече пари на хората. Шара с люспи. Да, с люспи. Колкото люспи има по рибата, толкова берекета да е по-голям през годината.